мистика, която идва екс махина. Античността е матрица, от която влизаме и излизаме постоянно. Тя е една вертикала, по която можеш да се движиш нагоре-надолу. Надолу, нагоре-надолу, нагоре-надолу. Така е цял живот. И себе си да движиш нагоре и надолу. По вертикала и по хоризонтала, както така се прави. В смисъл да ставаш по-висок, не толкова висок. Такива неща е с античността. Какво сме ние и по какъв начин се свързваме с нашите предци. И защо това е възможно? Мистика, която идва екс махина. Кръг, от който не можем да излезем. Оказва се, че и античното време, и сегашното време е едно и също. Много е трудно да съвпаднат, защото са страшно много неща, които трябва да съвпаднат, но да предположим чисто хипотетично, че може да има такъв момент. Различното е, че не носим чершафи по улиците. И това е някакси красиво и чудесно. Като преживяване, като дух, защото живеят едни и същи същества, хората. Ами, че са се колили като невидели. О, ужас! Да, забава, измислене неща, измислене светове, приключения. Чувствата и емоциите са патент единствено на хората. Всеки го знае, така както е ясно, че дулото на пистолета в уестърна се издухва и така нататък. Голямото кръгло нещо в средата. Победа без глава. Ти можеш хем да общуваш с другите, хем да бъдеш и независим от тях. Не вярвам. И още някакво друго може да се случи в античността. Калипсо, която му е любовница, казва: ви се, остани при мен, аз те харесвам, не да ходиш при Пенелопа, ти там ще умреш, разбираш ли? Ще остарееш, ще умреш. Тя му казва: ми остани при мен, ще бъдеш мой мъж, ще бъдеш млад и безсмъртен вечно. И Одисей казва: не желая. Някакво смешение между човешкото и машината мен не ме радва, нито ме вдъхновява. Не мога да направя голяма разлика между човек и машина, което може да е проблем. Още по-малко с всички метастази на трансхуманизма, който ненавиждам до смърт. О, ужас! Къде е човека? Няма го. Кога може да разберем, че нещо е живо? Не го знам този въпрос аз, между другото. Присъственото присъствие на човека и неприсъственото присъствие на машината. Едното е субект, на другото не е и едното може да присъства, а другото, макар и да е тук, не може да присъства. И това е важно. Нито можеш да се отърсиш, когато ти се случи, нито можеш да си го припомниш, нито има как да го научиш. Аз познавам огромно количество хора, които не само са загубили усещането си за чудо, ми никога не са го имали. Това е старостта. Тъй като съм виждал доста неживи неща да имат доста по-голямо въображение от доста живи неща. Махина. Чрез машината е идвал Бог и е помагал на автора да реши една своя творческа дилема, как да приключи повествованието, как да въведе една точка в разказа. Може, но освен, че е вторично и тъпо. Явно съм машина, която не работи добре. Iam corpus exegi quod nec iovisire nec ignis, nec poterit ferrum, nec edax abolere vetustas. Дали има чудо в античността? Сега дефинира чудо, ама... Това е много сложен въпрос. Наистина е много сложен въпрос. Не знам. От нищо нещо. Това, което ще кажа, няма да ме издава като специалист. Заради мен се случват чудесата. Античността не е нещо в миналото. Тя е най-често над нас. Стигаме до нея и се връщаме след това. За утре мога само да предполагам, но на базата на размислите ми за вчера. А днеска съм толкова зает да мисля за вчера, че няма как да го изживея. Кръг, от който не искаме да излезем. Че аз мога да вървя само, както се казва в някакъв език, с гръб към бъдещето. Тоест бъдещето не е пред мен, и ми е зад мен. Това е началото, струва ми се, на всеки чудесен разказ и може би до някъде и на всяка фантастична литература. Античност, театър, вечност и енергия, предавана от векове на векове.
Море, небе, земя. Първото нещо, за което се сещаме. Такива картини, които изникват пред мен. Крила, прозорец и някаква къща. Чудовище, нишка, разделяне. Светлина. Антична философия, Партенон, Троя. Такива са ми моите асоциации. Пенатите като божества, ама и като детски крем бебешки крем от 1900 година. Бутеринт като града състояние на изключение и Златното магаре като празник на разказването. Бих попитал Платон. Абе, Копели, ти как различаваш Анаксимандър и Анаксагор от Анаксименбе? Лео отзад се смее. Не, за мен античността е ежедневие. Не, вече я няма. Ние я наблюдаваме отдалеч и така меланхолично и някакси романтически въздишаме за това, което се е живяло, постигнало е своя разцвет и е остаряло. И вече ние наблюдаваме само неговите останки и така се каже се умиротворяваме до някъде трагически, като гледаме края на един толкова сложен и интересен живот. За да или да го... Какво видиш? Чудо или измама. Какво идва от машината? Екс махина. Не се доверих на себе си. Екс махина. Още веднъж. Екс махина? Бог от машината. Като за актьор много добре. Фетиш ли е машината или нещо друго? Изкуство ли е машината или фетиш? Изкуство ли е машината или фетиш? Това не сме разсъждали. Екс махина. Първи фестивал за античен театър. От 3 до 5 април. И също е важно къде. В Пловдив. Филипополис, Пълдин. Античен театър, Пловдив. Но нищо, нека да го повторим отново. Безмислено е.